Здравейте, момичета! Много се радвам отново да се видим от екрана на Дечко БГ. Аз съм доктор Дарина Найденова, специалист съм по хранене и диететика. И днес ще бъда с вас, за да поговорим на темата, кои са най-полезните храни, на които всяка бременна жена е хубаво да обърне внимание през месеците в очакване на своето бебе. Искам да ви кажа, че в началото ще поговорим действително за тези няколко хранителни продукти, които са от най-голямо значение за раждането на здраво бебе, на доносено бебе. А след това във втората част на нашата среща ще се опитам да отговоря на няколкото постъпили от вас въпроси по темата. Искам да ви напомня да задавате своите въпроси, да ни подавате теми, по които искате да получите подробна информация, така че да можем да сме в полза ние, специалистите от сайта Дечко.бг. И така, нека се върнем на храненето и бременността. Всеизвестен факт е, че храненето е сред най-важните фактори за раждането на здраво и подчертавам и не само на здраво, но и на доносено бебе. На практика храненето през бременността влияе много силно и върху физическото и психическото състояние на майката, както по време на бременността, така и след раждането. Даже бих казала особено след раждането. Бих искала също така да ви подчертая, че ако една жена още преди да забремене е имала едно разнообразно, едно пълноценно хранене, бих казала здравословно хранене, ако имала добри навици на хранене, то не е необходимо да прави някакви сериозни промени след като забремене. Тоест бременната жена не е необходимо да бъде на някаква специална диета. Тя не е болна жена, за да бъде на диета. Здравите бременни жени просто е добре да имат в предвид някои особености, някои акценти в храненето и евентуално да ги променят, така че да понесат по-леко неразположенията, които обикновено съпътстват бременността. И все пак има някои храни, които са с особена полза за всяка една бременна жена и които могат да допринесат наистина по-леко да премине този период, жената да премине през бременността с по-малко щети и да се наслаждава на едно здраво, доносено и умно бебе, изобретателно в белите си. Кои са най-полезните храни за всяка бременна жена, на които аз ще се спра по-отделно? Те са няколко групи, бих казала топ 5 на полезните храни, че ще разгледаме тази вечер. Първата група храни, това са, разбира се, плодовете и зеленчуците. Няма как да ги пропуснем, когато говорим за бременност. Втората група, това са ядките, изключително полезни храни за бременната жена. Третата група, това са млечните храни с акцент върху киселото мляко, което също има така доказани ползи при бременните. Четвъртата група, това е, разбира се, особено актуалната през зимните месеци, риба. И разбира се, най-накрая ще кажем няколко хубави думи за шоколада, което, разбира се, не е храна, която трябва да пренебрегваме по време на бременността. Защо плодовете и зеленчуците са толкова важни за всяка бременна жена? Причината, поради която те са толкова полезни за бременните жени, основната причина това е, че те са изключително богат източник на витамини от група Б. И най-вече това е витамин B9 или още известната на повечето от вас фолиева киселина. Фолиевата киселина е изключително важна за развитието на нервната система на плода, изключително важна за неговия интелект след раждането. Има доказателства в последните десетина години, че недостатъчният прием на фолиева киселина по време на бременността и даже месеците преди бременността може да се отрази неблагоприятно върху риска за раждане на дете с аутизъм, т.е. нарушение от аутистичния спектър. И майки, които не са приемали достатъчни количества от този важен витамин, всъщност са с повишен риск да имат дете, на което по-късно да бъде поставена тази диагноза. Така че фолиевата киселина е една от съставките на храната, които са най-важни за всяка бременна жена. Най-голямо количество от този важен елемент има в зеленолистните зеленчуци. Разбира се, и в плодовете има големи количества, разбира се, и в суровите ядки има големи количества. Това, което искам да ви подчертая, мили момичета, е, че за да се осигури достатъчно количество от фолиевата киселина, е важно ежедневно всяка жена да приема поне по 4-5 порции пресни плодове и зеленчуци. Може би ви звучи твърде много, може би ви звучи нереално много, 4-5 порции пресни плодове и зеленчуци.
всъщност не е чак толкова трудно да се приеме. Това означава на всяко едно от основните хранения, сутрин, обед, вечер, да имате по една малка порция зеленчуци под формата на салата. Сега е сезона на зелените салати, сега е сезона на броколито, на карфиола. Всички те са изключително богати на фолиева киселина. Освен тези три порции зеленчуци, по две малки порции плодове между храненията. И ето, че ще получите своите 5 порции пресни плодове и зеленчуци, които най-вероятно ще удовлетворят потребността, толкова важната фолиева киселина за развитието на нервната система на бебето. Бих искала само да подчертая, че фолиевата киселина е витамин, който много лесно се разрушава при термична обработка. Тоест, ако зеленчуците, които са толкова богати на фолиева киселина, ги сготвим, сварим ги или ги изпечем или ги изпържим, те губят над 70% от тази толкова важна фолиева киселина. За предпочитане е да хапвате повече сурови зеленчуци. Другата причина, поради която плодовете съм ви ги класирала като номер едно сред най-полезните храни за всяка бременна жена, е, че те са много полезни, заедно с зеленчуците, разбира се, на влакнини. Или това са така наречените растителни фибри. Плодовете и зеленчуците са най-добрият източник на пектин и на целулоза. Това са съставки от храната, които по много естествен, по много мек, много деликатен начин регулират движението на червата, регулират нашата перисталтика. А всяка жена, която е била бременна, знае, че през определени етапи от бременността се появява много неприятен запек. Бихме могли да противодействаме на този запек, като увеличиме наистина консумацията на пресни плодове и на зеленчуци. Разбира се, и на пълнозърнен хляб, и на овесени ядки. Но не забравяйте, ако страдате от този толкова неприятен проблем, запека по време на бременност, да хапвате редовно, макар и не много големи количества, сурови салати, сурови плодове. Имайте предвид, че в плодовите сокове, особено тези, които са готови в кутии, съдържанието на целулоза и на пектин е много по-ниско, отколкото в целите продукти. Тоест, ако действително страдате от този стомашно-чревен проблем, запека, предпочитайте да изядете един цял плод, отколкото да изпиете чаша сок, тъй като в сока има много по-малко фибри и той много по-малко ще се отрази на движението на червата. Плодовете и зеленчуците са изключително важни по време на бременността и поради това, че вкарват много алкални елементи. Те са много богати на калий, а калий е този, който подпомага функцията на бъбриците на всяка една бременна жена, тъй като бъбриците на бременната работят за двама, не само за нея, но те трябва да изхвърлят от организма на майката и отпадните продукти от плода. А калия в плодовете и зеленчуците действително облегчава функцията на бъбриците. Още една причина да ги консумирате редовно и да ги сложите най-отгоре на нашата класация за най-полезни плодове, храни по време на бременността. Втората група храна, втората група в нашата класация, заслужено бих дала второто място на ядките, като една от най-полезните храни изобщо, не само за бременните жени, те са изключително полезни за всяка възраст и за всяка за всеки пол, и за мъжете, и за жените. В много малко количество в ядките са концентрирани страшно много полезни вещества. Нещо като един природен концентрат, все на полезни вещества, и на витамини, и на минерали, и на белтък, и на много полезни мазнини. Суровите ядки са богати на фолиева киселина, вече го казах това нещо, т.е. те биха могли да бъдат един от източниците за набавяне на този толкова важен витамин, но те са освен това богати на почти всички витамини от група B, изключвам B12, те са богати на витамин B1, B2, B6, това са все витамини, които отново имат отношение към развитието на мозъка, към развитието на нервната система на бебето. Те са много богати. Мазните ядки, особено като ореха, примерно, са много богати на витамин Е. Витамин Е е известен като витамин на плодовитостта, т.е. той има пряко отношение към износването на бременността. Още една причина да хапваме ядки, докато сме в този важен период от живота. Освен това, ядките са много богати на лесно усвоими белтъци. И то пълноценни белтъци с всички незаменими аминокиселини, така че хапвайте ядки по тази причина, защото бебето има нужда от белтък, за да нараства.
Но може би най-ценното във всяка ядка, това е съдържанието на особено полезните мазнини от групата на омега-3, омега-3 мастните киселини. Това са мазнини, които са много важни за развитието на нервната система и на зрението на плода. Доказано е, че по време на вътреутробното развитие тези мазнини се натрупват в мозъка на бебето и по-нататък те ще обусловят един висок коефициент на интелигентност, едно умно бебе. Това са мазнини, които са много полезни за имунитета на бебето. И още една причина, поради която ви съветвам да хапвате редовно ядки, е тази, че именно тези мазнини са свързани с доносването на бременността. Има няколко компонента от храната, които биха могли да допринесат една рискова бременност да бъде доносена до термин, т.е. да не се роди бебето преждевременно. Единият компонент от храната, това са омега-3 мазнините. Те са много важни, когато една жена е застрашена от преждевременно раждане. И другият много важен компонент, това е витамин D. Омега-3 мазнините действително е доказано, че могат да намалят риска от раждане на преждевременно раждане при някои рискови бременности. Омега-3 мазнините са много важни и за състоянието на майката след раждането. Има доказателства, че ако майката не приема достатъчно от тези мазнини, докато е бременна, те се прехвърлят от майчиния организъм през пъпната връв и се натрупват в плода. Но за сметка на ощетяване на майчиния организъм от тези толкова полезни мазнини, след раждането една такава родилка е в повишен риск да развие следродилна депресия. Така че, за да бъдете щастливи и след раждането, да сте психически стабилни и да може наистина да се грижите за вашето съкровище и да се чувствате щастлива от този факт, че имате дете и да му се радвате, много важно е да не сте в депресия, т.е. да хапвате храни, в които има от тези толкова полезни мазнини. Те ви пазят, те съхраняват нашето психическо здраве на майките. Бих препоръчала като най-полезни ядки да се консумират нашенските български орехи, бадеми или лешници. И действително в орехите има най-висока концентрация на тези толкова важни мазнини. Бих ви посъветвала по-рядко да консумирате фъстъци, кашу и шамфъстък. Това не са типичните за нашата географска ширина ядки. Те са по-скоро бобова култура, отколкото ядков плод. И много по-често към тях имаме алергични реакции. Да не говорим, че и по-често могат да са в риск да бъдат замърсени с някои микроскопични токсини на микроскопични гъбички. Какво количество е добре да се хапа от ядките? Това е въпрос, който много често майките задават. Оптималното количество ядки, според мен, би било порядъка на една шепичка орехи, бадеми или лешници. Няколко пъти в седмицата. 2, 3, 4 пъти в седмицата. Това не са големи количества. Така че не би трябвало да се притеснявате, че могат да доведат до напълняване сериозно. Действително, ядките са калорични, но ако се хапват в тези количества, няма как да допринесат кой знае колко за покачване на килограмите. Ядките са изключително богати и на някои минерални вещества. Те са един чудесен източник на магнезий. Имайте предвид, че магнезия е един минерал, който е много дефицитен за съвременния човек. Едновременно с това той е много важен за добрия мускулен тонус. И достатъчното му приемане с храните, има го в плодовете, в зеленчуците, в ядките много, достатъчните количества, които ние приемаме с тези храни, могат да предпазят бременните жени от така наречените мускулни крампи. Това болезнено свиване, това болезнено схващане на мускулите, което нерядко съпътства бременността. И разбира се, вкуса на ядките също не трябва да го пренебрегваме. Той носи удоволствие. Това са сред най-вкусните храни. Така че и по тази причина бременните жени трябва да си ги позволяват да не се лишават от тези толкова вкусни и полезни храни. Третата храна, която искам да подчертая колко е полезна и колко е важна за всяка една бременна жена, това е млякото и млечните продукти. И бих казала, че може би най-полезна от всички, от цялата група мляко и млечни храни, това е киселото мляко. Той има допълнителни ползи за здравето. Всички вие сте наясно, че
за нас българите най-добрия, най-традиционният източник за освояване на калци се остават млечните продукти. Не е соевото мляко или някои други модерни альтернативи, а точно именно кравето мляко. И ако прясното краве мляко може при някои хора да причини някои стомашно-чревни така неудобства и дискомфорти, то киселото мляко общо взето се понася чудесно от повечето възрастни. Бих препоръчала на бременните жени редовно да консумират кисело мляко, поради това, че киселото мляко е много богато на така наречените пробиотици. Това са млечно-кисели бактерии, които се отразяват много добре на червата, на перисталтиката, т.е. могат да намалят стомашно-чревните оплаквания, а именно склонността към запек по време на бременност и много добре се отразяват на имунитета срещу пробиотиците. Така че ви съветвам редовно да консумирате кисело мляко. А млякото е не само богато на пробиотици, киселото, то е много богато отново на витамини от група Б, които действително са важни за развитието на нервната система на бебето. И млякото е един чудесен източник на лесно усвоим белтък. Много важен отново за растежа на тъканите на плода. Какво е количеството, което препоръчвам да се консумира от бременните жени? Минимум една кофичка кисело мляко на ден би била чудесно. Чудесен избор. Или ако бременната жена не обича кисело мляко, би могла да хапва сирене, кашкавал. Особено ако има непоносимост към така наречената лактоза, или това е млечната захар, която се съдържа в прясното мляко най-вече, но има малки количества от нея и в киселото мляко. При непоносимост към лактозата, спокойно може да се използват сиренето и кашкавала, както и изварата, като един безлактозен продукт. Следващия продукт, който бих искала да ви призова да консумирате, докато сте бременни момичета, това е рибата. За рибата има страшно много изговорено и изписано и в медиите, и в различните списания за бременни. Най-вероятно и вие сте стигнали до някои противоречиви съвети по отношение на консумацията на риба. Безспорно, рибата е много полезен продукт. Особено за бременни жени, тъй като тя съдържа първо лесно усвоен белтък, съдържа освен това цинк, съдържа селен. Това са все микроелементи, които имат много голямо значение за имунитета на бременната жена. Но рибата е особено полезна за бременните, поради това, че съдържа и омега-3 мастни киселини, и толкова важния витамин D. И двете съставки, и омега-3 мазнините, и витамин D-то са много важни за доносването на бременността до нейния термин. Много е важно през цялата бременност жените да не страдат от недостиг на витамин D. А храната, която е най-добрият източник на витамин D, това е мазната риба. Нито в яйчния жълтък, нито в млякото и сиренето има толкова големи количества витамин D, колкото има в една порция скумрия или пък някаква друга мазна риба. Така че нека не се заблуждаваме. През зимата, когато не можем да синтезираме този витамин в кожата си, колкото и да ходим разсъблечени, ние не можем да го синтезираме в достатъчно количество през студените месеци, тогава единствената алтернатива за всяка бременна жена е или да консумира риба, поне 2-3 порции в седмицата, или пък да приема хранителни добавки, съдържащи витамин D. Така както даваме витамин D на малкото бебе, на новороденото, по същия начин би трябвало да се погрижим и бременната жена да си ги осигури тези здравословни дози витамин D. Витамин D е много важен за износването на бременността, отново искам да ви подчертая. Какво количество риба, колко пъти в седмицата е препоръчително да се консумира? Препоръките на различните световни и национални организации тук се различават, но все пак са близки. И ако мога да обобщя, препоръчителното количество риба е около между 250 и 340 грама на седмица за бременна жена. Това са примерно две малко по-големи порции или пък три по-малки порции риба за седмицата. Желателно е бременните жени, както и жените, които кърмят след това, както и малките деца, да избягват големите хищни риби. От рода на риба тон, риба меч, акулата също е желателно да се избягват, тъй като това са риби, които имат
склонност да натрупват малко повече замърсители, малко повече метил живак. По тази причина ги избягвайте докато сте бременна, консумирайте от по-дребните риби, желателно да бъдат океански или морски риби, разбира се също, соленоводни, тъй като те са едновременно богати и на омега-3 мастни киселини и на витамин D. Това са все съставки, които отново подчертавам са много важни за доносването на бременността. Няколко думи да кажем също така за шоколада, като една храна, която е любима на много бременни жени и която, разбира се, много бременни жени се чувстват виновни, ако консумират. Бих казала, че ако бременната жена има нужда от сладко, най-добре е действително да задоволи тази своя потребност или с плодове, но ако не са и достатъчни плодовете, би могла, разбира се, да задоволи тази нужда от сладко и с шоколад. Сред всички десертни изделия, може би шоколада е най-добрата алтернатива за десерт за бременните жени. Освен това, шоколада, особено натуралния шоколад, този, който е с по-високо съдържание на какао, би могъл да ни помогне да облегчим някои от неразположенията по време на бременност. Може да пробвате, ако страдате от сутрешно гадене или пък от гадене, ако щете даже и през целия ден, при поява на тези оплаквания да хапнете парченце черен шоколад, т.е. да го поставите в устата си и да го изсмучите бавно. Общо взето помага да се облегчи това гадене, неприятното, което съпътства бременността. Така че в едни умерени количества шоколада също е полезна храна по време на бременност и не би трябвало да се лишавате, ако обичате този десерт, да се лишавате от него. Просто внимавайте с количествата. Бих посъветвала бременните жени обаче да не консумират големи количества шоколад на гладно, тъй като това може да доведе до падане след това на кръвната им захар и до съответно неприятни изживявания. Така че хранете се разнообразно. Хапвайте редовно плодове и зеленчуци, хапвайте ядки и риба, опитвайте се да хапвате и кисело мляко и, разбира се, за десерт нека да има и по-малко удоволствие под формата на качествен, вкусен шоколад. Ще се опитам сега във втората част на нашата среща да отговаря на няколко въпроса, които са зададени. Единият въпрос е зададен от Даниела. Даниела пита: много обичам суши, мога ли да го ям сега, когато съм бременна? Даниела, благодаря ви за въпроса. Действително има някои опасности от това да консумираме суши, докато една жена е бременна. Може би обичате риба, затова обичате и суши. Така че ви поздравявам, ако сте любителка на рибата, яжте редовно риба. Но лично аз бих ви посъветвала да внимавате с сушито тогава, когато то е приготвено с сурова риба. Защото суровата риба, не можем да сме съвсем сигурни дали не съдържа някои паразити, които могат да навредят на протичането на бременността или най-малкото да отключат във вас домашно-чревни проблеми, които пък трудно да понесете. Така че бих ви съветвала, ако ще консумирате суши, то да бъде с термично обработена риба, в никакъв случай да не е с сурова. Или пък да наблегнете предимно на рибата, а не толкова на сушито, докато сте бременна. Добър апетит ви желая и безпроблемна бременност! Яна пита: не ям никакви млечни храни. Имам притеснение дали си набавям достатъчно калций. На кои храни мога да наблегна? Здравейте, Яна! Вие сте от малкото майки бъдещи, които не консумират млечни продукти, но не сте единствената. Не сте написала, за съжаление, защо не консумирате млечни храни. Може би и при вас най-така и при вас е на лице този чест проблем с лактазния дефицит, с непоносимостта ви към млечната захар. Ако действително това е проблема, бих ви успокоила, че е достатъчно да изключите само млякото от вашето меню и може да си хапвате спокойно да си похапвате другите млечни алтернативи, примерно сиренето, изварата, кравето масло също. Разбира се, на пазара има и така наречените безлактозни млека. Бихте могли, ако имате желание, да опитате от тях. Те са достатъчно богати на калций. Ако обаче причината да не консумирате млечни продукти е друга, например, просто не ги обичате или пък
по някакви религиозни или философски причини не ги консумирате, бихте могли да набавите калци с някои други продукти. Включете редовно в менюто си пресни зеленчуци, включете редовно в менюто си по-големи порции плодове, примерно цитрусовите плодове са доста богати на калци. И разбира се, консумирайте редовно някои семена и ядки. Например, сусама е много богат. Разбира се, овесени ядки също консумирайте в така по-редовно. За да се усвои обаче добре калция от семената, е добре те да бъдат много добре раздробени. Т.е. механично да бъдат раздробени. В противен случай вие няма как да усвоите добре калция. Така че бихте могли да ги използвате смлени, накиснати, под формата на тахан също. Все пак опитайте и другите алтернативи, примерно на безлактозното мляко. Третия въпрос, който е зададен, е от Мариела. Мариела пита нещо, за което вече стана на въпрос. Мариела пита, рибата може да бъде замърсена с живак. Не е ли по-добре при това условие да се консумират по-малко риба, а пък да се приемат витамини за бременни? Мариела, благодаря ви за въпроса. Това е въпрос, който често пъти е задаван и с който малко или много се спекулира и в някои медии. Действително, рибата може да бъде замърсена с живак и това може да се окаже действително опасно за бременната и за плода. Но, както вече казахме, най-голям риск да се замърси е да бъде замърсена има при големите хищни риби. Ако бременната жена ги избягва, няма чак такава опасност. А по отношение на приема на витамини за бременни, разбира се, че ако майката не се храни разнообразно, не се храни редовно, няма така едно балансирано хранене, няма достатъчен брой хранителни приеми на ден, т.е. поне 3-4, даже и 5 хранения на ден, тогава действително хранителните добавки биха могли да са ни от голяма полза, витамините за бремени, за които вие питате. А пък ако изобщо не консумира риба и не яде и ядки по една или друга причина, задължително, според мен, би трябвало такава бременна жена да включи в редовния си прием витамини и най-вече омега-3 мазнини под формата на хранителна добавка за бременни жени, тъй като няма как тогава да набави адекватните количества, които да подсигурят едно нормално протичане на бременност. Много жени не консумират риба, просто защото вкуса по време на бременност не им понася. А пък ядките много често са набедени за много калорична храна и отново биват избягвани от някои бременни жени. Ако вие сте в тази категория, които не консумират нито риба, нито ядки, тогава има резон действително да включвате към редовното си хранене, да има и една добавка с омега-3 мазнини. Но да не забравяме и витамин D-то, което трудно бихме могли да набавим с друга храна, освен риба. Това беше от мен, мили момичета. Желая ви една спокойна вечер и една чудесна бременност. Хранете се разнообразно, добър апетит от мен и до нови срещи. Довиждане!